короче, няма да купувам и мама. Да, голта го тя. Ей, тя го изяде цялата, ама... Не го яде лакомо като вчера. Вчера онова нашата го ява с кеф. Няма гледа кеф и да му Аз съм им пуснал такова спазбарска музика. Ох, гадничка, мама, ама няма начин. Нашата артистка. Айде. Нашата героиня. Я направил трактор. Направил трактор. Маленький,